Мисля, че съм го казвал последните 2 години N на брой пъти. Прички ми излязаха на езика да повтарям, че с най-рейтинговия човек в държавата не бива да се караш и да влизаш в конфликти, защото той има достатъчно голяма членска маса, която постави ясно разделението промяна и статукво, и видяхме какво се случи през 2021 година. Тоест, повтарям един така израз за пореден път, да не настъпваме мутиката за пореден път, за да си видим резултатите накрая. Не, че това е решаващо за крайния резултат на БСП, решаващо ще бъде и кампанията и това как хората са разбрали всичко това, което направихме през последните 6 месеца. Министрите участват в лично качество, те са поканени като експерти. Сега, дали трябва да уведомят или да не уведомят, през годините имало и други такива случаи. Костадин Паскалев, правителството на царя, поканен от Симеон Сакскобургготски за вице-премьер и министър на регионалното развитие. Тогава, не знам, повечето от вас помните ли? Помните, част от вас, знаете, че тогава БСП остана в опозиция, трета политическа сила, но Костадин Паскалев не беше изключен от БСП. Той прибиваваше известно време, след което напусна, прибра го президента Първанов като секретар и така. Давам ви просто пример. Те са в лично качество и мисля, че всяка партия би се гордяла, ако бъдат избрани нейни представители или членове, без значение на какво са членове на национален орган, на местен орган, в едно или друго правителство, което оценка за техните качества. Разбира се, партията не може да се ангажира с техните действия и да носи отговорност, защото все пак устава ясно казва, че трябва да има някаква санкция, както беше с Янаки Стоилов миналата година. Темата с наказанията за градската организация, без значение дали преди това е бил Овчаров начело или Калоян Паргов, пък и сега е еднозначна като позиция. Ние не подкрепяме такива мерки, не ги подкрепихме, когато Сергей Станишев отстреля Първанов, Румен Петков и компания. Не ги подкрепихме и не ги подкрепваме, когато Корнелия Нинова започна с този подборен отстрел. Тоест, това е тема, която руши доверието и единството в партията. Вижте, дали е Корнелия Нинова начело, Георги Димитров, Димитър Благоев, това няма никакво значение за БСП. БСП винаги била партия на народа. Това искам да го кажа. Прекалено много се фиксираме върху ролята на лидера, макар и често пъти тя да има решаваща роля за една или друга щуротия, която се е случвала, особено в последните 2 години.